подготвила една от моите любими енциклопедии. Тя беше моята първа. А вие имате ли енциклопедии вкъщи? Това е енциклопедия за фермите и животните. Кои от вас са ходили на ферма? Искате ли да започваме? Добре дошли в нашата ферма. Хайде, елате да я разгледаме. Близо до къщата на стопаните са постройките за животните. Краварник, конюшни, свинарник. Наблизо са и хамбарите, в които се прибира зърното. Има и навес за селскостопански машини. Днес много от животните са на паша, на полето и в двора има много работа. Виждате ли къде се събира оборската тора? Събира се точно тук. Оборската тор е много важна, защото се събира, оставя се известно време да преседи и след това се наторяват почвата, за да може от нея да пораснат вкусни плодове, зеленчуци. Знаете ли откъде идва млякото за нашата закуска? От магазина, разбира се, но как стига до там? Сигурно знаете, че мляко дават кравите. Фермерите ги доят 2 пъти на ден. Сутрин и вечер. Към вимето на кравата се прикрепя доилна машина, която изсмуква млякото. Не се притеснявайте, доенето не причинява болка. В миналото фермерите са доили кравите не с машини, а с ръце. Те са хващали вимето на кравата с двете си ръце и са започнали да изтискват надолу, за да може да изтече цялото мляко. Събирали са го в кофи и след това са го прибирали в къщи. Издоеното мляко се събира в хладилни резервоари. След това се прехвърля в автоцистерна и се откарва в мандрата. В мандрата млякото се преработва. Част от него се използва като прясно мляко, което се пакетира в бутилки и други опаковки. С друга част се правят кисело мляко, извара, сирене, кашкавал. А вие кое обичате най-много? Кокошката мъти яйцата си 3 седмици. Ох, колко дълго! Когато пиленцето е пораснало достатъчно и има достатъчно сила, то започва да чука с човчица и излиза. Хей, какво правят на овцете? Това момче ги стриже. Прави се така, за да не им е топло през лятото, а до зимата ще им е пораснала нова вълна. Събраната вълна се събира, след това се преработва и от нея се правят топли дрехи и одеяла. Кой ли се крие в тази врата? Искате ли да погледнем? Крие се кончето. Оседлават го, за да го изведат на разходка. Ами тук? Кой ли се крие тук? Това са малките прасенца. Те скоро са се родили и имат нужда от много грижи и топлина. Затова спят под загряваща лампа. Какво виждате, дечица? Има крава, кокошчица, зайче, коте, прасенце. Но това са само майките. А къде са дечицата? Можете ли да ги намерите? Има едно котенце, което се е скрило в клоните на дърветата. О, какво ли прави там? Може би се опитва да намери малките пиленца и да им каже здравейте? А малкото пиленце на мама кокошка, къде ли се е скрило? Виждате ли го някъде? О, ето къде се е скрило. В топлата прегръдка на мама. Така, а къде ли е прасенцето? Я да видим къде. Ето къде се е скрило малкото прасенце, зад голямата сочна оранжева тиква. Кой остана да намерим? Мисля, че трябва да намерим едно малко зайче. Къде ли се крие? Ето го малкото зайче. Скрило се в червената кофа. Мисля, че остана още едно животно. Сещате ли се кое е то?
малкото теленце. Намерихме го! Пшеницата е много важна храна за хората, защото от пшеничените зърна се прави хляб, най-важната храна за нас. Често наричаме пшеницата жито, а семената й житни зърна. Няма значение дали е пролет, лято или есен. Фермерите, които отглеждат пшеница, винаги имат много работа за вършене. През десента дивите се разорават с плуг, теглен от трактор. След това почвата се разрохква добре и едва тогава се засаждат семената. Те прекарват цялата зима в земята. А тук може да видите житно зрънце, което пуска коренче. На пролетта, когато стане топло, житените зърна пускат и листенца. Така порастват големи, излиза житен клас. Това е стъблото. И когато мине лятото, житения клас е озрял и е готов за жътва. Така, деца, тук може да видите комбайн. Той отрязва с острите си ножове върховете и вътре в машината се отделят зърната от стъблата. Остатъците от класовете се наричат слама. Тя служи за фураж на животните. Фуража е храната. С нея се хранят крави, коне, магарета. Използва се и за постеля на животните, за да може да легнат на нещо меко и топло. Как става зърното на хляб? Вие знаете ли? Вижте, това е вятърна мелница. Някога в тях смиляли зърното на брашно. Вятърът задвижвал перките и тежък воденичен камък стривал зърното на брашно. Искате ли да видите? Днес за задвижване на мелниците се използва електричество. Пшеницата, ръжта, овесът, ечемикът, царевицата са растения от едно семейство. От всички тях може да се прави хляб, но най-често се използва пшениченото и ръжено брашно. Ръженият хляб е по-тъмен и по-тежък и по-плътен от пшеницата. От пшениченото брашно се правят също спагети, фиде, кускус, бисквити и торти. Кой обича торти? Аз много обичам. Зърното на овеса се използва за брашно, овесени ядки, мюсли. Обичате ли мюсли? Много го обичат и конете. Ръжта и ечемикът служат за фураж и за производство на бира. Мама и тати обичат ли бира? От царевицата се правят корнфлейкс и нишесте за крем. Обичам крем! Какво се продава в магазините на фермите? Някои ферми имат собствени магазини. В тях се продава съвсем прясна храна, произведена в самата ферма. Това са плодове, зеленчуци, домашно приготвени консерви, сладка, сокове, млечни и месни продукти. И всичко е много вкусно. От кравата получаваме кашкавал, сирене и мляко. Кокошката пък ни дава яйца. Шунка пък получаваме от прасетата. Прежда получаваме от овцете. А пчелите ни даряват с вкусен мед. Деца, знаете ли, че фермерите не спят до късно? Не могат. Има много работа. Животните трябва да бъдат нахранени дори в неделя. Кравите трябва да бъдат издоени. Трябва да бъде почистено на всички животни. Яйцата трябва да бъдат събрани от кокошките. След това трябва да се полее градината. Ако се очаква раждането на ново животно, фермерите трябва да бъдат подготвени. И накрая имат много офис работа, за да въведат всичките данни в компютъра.
И така, деца, ако ви е харесала тази енциклопедия и искате да разгледаме още, моля, натиснете лайк. Може да натиснете и subscribe, ако не искате да пропуснете нашата следваща енциклопедия. Чао, деца!